Мария Кръстовчева в ролята на Автенджи. Валентина Костова в ролята на Ферхундже. Красимир Кръстовчев в ролята на Мехмет. Александър Костов в ролята на Юсух. Ферхундже! Да, майко! Смени ми подлогата! Майко, имам достатъчно деца! Те са две! Сега искаш и ти да се грижи за теб! Ходи се сери на място! Герумте, оставите, сама си виновна! Майко! Защо го правиш? Майко, станахме. Да, пътих се насрал. Няма да искам брата! Тихо, тихо! Донесете ми чай и сладки дъжте хайде! Майко, донесох ти в чая и кифличките. Майко, ето ти ги. О, да ти помогна и да се справиш. Мамо, спокойно, скоро ще се оправиш. Ах, те слаби! Никой не ме обижава в тази къща! Не дай, мамо, не дай! Отивам да към... Мама!